внимание, май всичко... А не е готово, Меган е извън машината. Внимание! Това е една от най-интересните гари за днешния състезателен ден, предвид присъствието на Леонардо, на Ред Кейт, на Палмила, на Саня, доказали се коне на хиподрома в Балчик през миналите 2-3 години. Меган, малко още усилия. Точно и тежко надо. Проблеми отново за Меган, но мисля, че ще влезе. Тя е много пъти участвала в старт машина, е стартирала, така че би трябвало да и знаят челома хората от Иширково. Машина elinde mutlaka bağışlar. Aynı maşın. Adam uçak kaydı. Toza dumanı kaptal değil mi? Geri hanatsın. Много. Ne küçük oluyor. Böyle versin şeyler para değil. Biraz yukarı atıyor. Ben şimdi yapıyorum. Dakika geçti. Bir defa sana getirdiler. Oradan da vuruyor kendini. Може би последен опит да се вкара кобила Меган на заден ход, на задна скорост, както се вика. Аз мисля, че ще стане. Дано да имаме късмет. Ето. Внимание, белия флаг на помощник стартьора. Нека се дръпнат стартьора и помощниците му. Внимание, всичко е готово за старта на Принц Хемос. Предстои ни вълнуващо гледане. Старта е даден. Добре тръгнаха конете, начало Леонардо. Води Леонардо, следван от Елизар. На трета позиция Лагота, четвърти е Линден Кьонинг. Води Леонардо, следван от Лагота и Денис Радков. На трета позиция е Линден Кьонинг. Леонардо, Лагота, Линден Кьонинг, Меган. Сега кобила Саня излезе на четвърта позиция. Залепи се за Линден Кьонинг. Продължава да води Леонардо, следван от Лагота и Денис Радков. На трета позиция вече е Саня, четвърти е Линден Кьонинг. На пета позиция Меган. Шеста Палмила, седма Ред Кейт. Падна, имаме падане на кон. Внимавайте много. Продължава да води Леонардо, следван от Лагота. На трета позиция е Саня. Четвърти е Линден Кьонинг. Последни 400 метра. Последни 400 метра. Води Леонардо, следван от Лагота. Леонардо и Лагота. Не, Лагота изостана малко. На втора позиция излезе Саня. На трета позиция излезе Ред Кейт. Ред Кейт по финиша, четвърти е Линден Кьонинг. Ели Лагота, води Леонардо. Леонардо Саня. Линден Кьонинг или...